Как ще бъдат членовете на семейството на руски? Мама е мама, майка е мать, например, родина мать, майка родина, Россия мать, майка Русия и така нататък. Баща е отец, татко или тати, това е папа, а също така имат и батя и батько. Това няма нищо общо с нашето батко, съвсем различно е, това означава само единствено татко. При руснаците батко е старши брат и съответно кака е старшая сестра. И съответно за по-малките деца от братята сестрите, младши брат и младшая сестра. Жена ще бъде женщина, а мъж мужчина. И трябва да спомена нещо по-специфично, че в руският има също муж, жена, но това означава само и единствено за нечий мъж и нечия жена, а не която и да било жена или който и да било мъж. Тоест не мога да нарека всяка една жена жена. Жена може да бъде само моята жена или нечия жена. Или съответно същото важи и за мъжа. Муж мога да нарека само човек, който е мъж на някоя жена. Т.е. нейн съпруг. Руснаците също имат и думи за съпруг-съпруга. Съответно съпруг-съпруга. Баба и дядо ще бъдат бабушка и дедушка. В руския също има дума баба, обаче тяхната баба няма нищо общо с нашата. Това е друг синоним за жена. Искате да кажете баба, говорете бабушка. Внук и внучка е абсолютно по същия начин. Еднакво е. Племенник и племенница ще бъде племянник и племянница. Произлиза от думата племя, т.е. племе. На руски е с я, а не с я, както на българския. Сын, син и дочь, дъщеря. Тетя е леля, дядя, няма нищо общо с дядо, е чичо. Съответно дядько, това е чичко. И няма нищо общо с нашето дядка.